Кирил Господинов е български актьор с 40-годишна кариера в театъра и киното. Роден на 24 май 1934 г. в село Гроздьово, Варненско, и още от ученик мечтае за театралната сцена. Кандидатства заедно с Невена Коканова във ВИТИС, но дълго не ги приемат, тъй като нямат дипломи за средно образование. Завършва ВИТИС през 1966 г. в класа на професор Филип Филипов. През годините играе в театрите в Бургас, Перник, Варна, Сатиричен театър, Театър София и други. По-известните му сценични превъплъщения са на Гунчо в "Има ли смисъл да отепваме мечка?", Клавдий в "Хамлет", Странджата в "Хъшове", Ганчо Куката в "Първите", Чаусър в "Кралският бръснар", Пугачов в "Самоубиецът", Бай Ганьо в "Реквием" и други. Участва в над 45 филма. Първата си главна роля Кирил Господинов изиграва във филма "Шведски крале" през 1968 година. Снима се във филмите "Понеделник сутрин", "Свобода или смърт", "Птици и хрътки", "Не се обръщай назад", "Тримата от запаса", "Зарево на Драва", "Виза за океана", "Бон шанс, инспекторе", "Петък вечер", "Момчето си отива" и други. Пък искаме нещо по-представително. Тя остави цигарата. Казвай сега. Виж, клаце. Точно за неделя имаме една сватба, ама? Хайде, от мен да мини. С вас съм. Филио, страшен звер е колата ти. Друга не съм виждал в окръга. Какво говориш в окръга, братце? Две са в цяла България. Молят са, другата и на един зъботехник от гара Павликени. Чакай, детално си много. Те много, ама моята е с подсилен мотор. И ще участвам на рали. Та значи? Значи забава. Готово. Ама... Стига сега, Аце. Нали знаеш? Ние са учениците, ако не се поддържаме, кой ще кажеш? Аце, от кога са каня да те питам? Ти що не ми изрисуваш една фирмичка, Каква фирмичка? Ей тука. Дом и гараж, Филипке Филипов. И гараж? И гараж. Дадено? Само, че да се вижда по-ясно. По-ясно. Каква искаш? Бронзова, пластмасова или месингова? Златна. И да лъщи отдалеч. Дай. Да лъщи. Златна. Дай. Дадено. Емблематичен остава пресъздаденият от него образ на Рангел Лелин във филма "Башмайсторът" и неговите 5 продължения. Заповядай, башмайстор. Джонка. На мен е само 2 пръста. Само не така, ами ей така. Гъл. Ти от майтап не разбираш. Хайде, здравей. Кирил Господинов е носител на театрални, филмови и национални награди, сред които са награда за мъжка роля на Спиро от "Тримата от запаса" и орден Свети Кирил и Методий, 1 степен от 1984 година. На 18 април 2003 година във Варна почива големият Кирил Господинов, баш майстора.
Няма справедливост. Няма. Няма. И от тогас никакви такива. Карай си кефа и хич да не ти пука. Аз пък, почнат ли да ми правят сечено, слагам им шапката и си заминавам. Разбира се. Взимаш си шапката и... Не. Слагам я. Да. Разрязваме на кръст и я зазидвам в комина. И с Богом, Гергино. Пуш да се не трае. Ама номера с яйцата по-ми харесва. Какви яйца? Да речем, както ти мажа сега стените на тебе. И понеже нещо си ме обидил... Моят сина. Да речем, издълбавам, 3 дупки в стената, слагам 3 яйца и фляс ми стрията. Готово. Чак ли си? Не. Смърдита се не трае. По мои изчисление 3 години. На яйцата после навивам, защото сезоните не играят. И е целогодишно. И ти си сложна личност, майсторе. Селендури. Мене ще ме минат.